Здравейте, без да губя време, днес насочвам вниманието ви към Acer Aspire V15 Black Edition, разбира се, в видеото на Laptop EG. Всъщност, серията е по-популярна и като Acer Aspire VN7, както може да я намерите на сайта на Laptop EG. Aspire V15 Black Edition без съмнение се цели в потребителите с афинитет към гейминга, но не само към тях, разбира се. Това е прекрасна мултимедийна машина, за която ще ви разкажа в следващите минути. Дизайнът на лаптопа е издържан изцяло в черно, а сребристият кант и пантина дисплея са единствените различаващи се компоненти. Капакът на дисплея има матово покритие, не оставящо дразнещи следи от пръсти по корпуса. Той има съвсем леко назъбен релеф, много приятен на допир, зоната около клавиатурата и рамката на дисплея с изключително приятно покритие, напомнящо гумиран ефект и определено е очарователна идея. Лаптопът като цяло е солиден, няма оптично устройство, затова ми се струва, че можеше да бъде една идея малко по-тънък и лек, но вероятно наличието на 4 мощни високоговорителя налага това. За звука обаче ще говорим след малко. Тъчпадът има вградени бутони, като мултитъч функциите, поне по мое впечатление, работеха на много високо ниво. Клавиатурата има червена подсветка, каквато виждаме в много геймърски модели напоследък, а движението на бутоните е много приятно. Единствената ми забележка в случая е, че традиционно Acer отново предлагат миниатюрен ляв Shift бутон, което е известно неудобство, ако използвате по-често бутона при игра и ще ви се наложи да посвикнете с този факт. За сметка на това, десният Shift е направо огромен. Другаде обаче са големите достоинства на този лаптоп. Дисплеят е част от най-добрите представители при съвременните лаптопи, IPS матрица и Full HD резолюция. IPS е задължителен елемент от почти всички нови таблети и смартфони, но при лаптопите това си е сравнително рядък лукс към момента. Затова е важно да отбележа достоинствата на дисплея с неговите наситени цветове и широкия глина виждане. Определено добро постижение от Acer, които вече имат традиции при IPS дисплеите в своите лаптопи. Ако има нещо, което не е както трябва при дисплея, то това може би са зоните на рамката, които можеше да бъдат малко по-изтънени, но това е козметична особеност, която не е задължително да ви направи лошо впечатление, а и едва ли ще развали удоволствието от работата с лаптопа. От хардуера, разбира се, можем да очакваме много високи резултати. Intel Core i7 процесори и Nvidia от GTX класа, 8-мо поколение видеокарти, към чиято комбинация бихме могли да добавим и опционално SSD, така че всичко това да ви радва определено с мощта си. За игри, проектиране, дизайн или други натоварващи дейности, този лаптоп е сред най-добрите комбинации между цена и спецификации. Определено печели предни позиции в класациите ни не само по производителност, но и сред отличните геймърски оферти на пазара. Допълнение идва и силният плътен, изключително качествен звук от 4 високоговорителя, което не е особено често срещано при лаптопите. По отношение на функционалността имам само една единствена забележка. Всички портове са от една единствена страна на корпуса, а и са особено близко един до друг. Това понякога може да ви създаде проблем, ако ползвате много допълнителна периферия. Като изключим тези леки критики, обаче машината е повече от стойностна. Красив дизайн, великолепен дисплей и производителен хардуер с опция за отделен SSD апдейт, комбинация дори с оригинална преинсталирана операционна система и всичко това на атрактивна цена. В този случай аз определено бих преглътнал забележките си, защото от Acer са се постарали да отговорят достойно на тях. Като цяло не съм почитател на геймърските серии, но Acer Aspire V15 Black Edition ми стана любимец. Вижте пълните ни и подробни тестове на News Laptop.bg, където ще откриете и класациите ни, за да сравните представенето на лаптопа с преките му конкуренти от марките Lenovo и Asus. Повече за цените и конфигурациите на модела вижте на Laptop.bg. Чао и до нови срещи в видеото на News Laptop.bg.